Здравейте! Днес ще ви представим нож, направен от пила. Този нож е направен лично от нас. Ръчна изработка е. Той е направен от руска пила. Тези части по него са обработвани с флекс. Защо е черен? Черен е защото ръждата започва да работи по него, а аз не искам това да се случва и затова съм го боядисал в черно. Изработил съм и няколко вида дръжки, направени от осен или ясен, всеки както го знае. Дръжката може да се остави в естествения цвят, може да се преработи до такъв, за да се получи ето като този. Може да го видите и в друг клип. Или да се направи от черница. Или от дуд. Получава се жълтеникава, много приятна на вид. За този нож сме направили и едни гардове. Ето ги. Малко трудно влизат заради боята, защото е на повече слоеве, но в дръжката се издълбава канал. Ето и тук. Можете да видите, само съм го нарисувал. Ножът се сглобява доста просто, надежден е. Ето петата, която е с резба, която лесно се прави. Завъртате го, но преди да сте го завъртяли, го залепвате, което аз още не съм направил. Стягате го тук доста добре, но за целта ще са ми нужни клещи. И така, този нож става готов. Някои хора казват, че се чупят, но аз съм го опускал от 1 метър това острие и то не се чупи. Острието е заточвано с флекс, но постоянно е охлаждано с вода, за да не се разкали или отвърне металът. Ето, получили са се като характеристики и като цвят почти едни и същи. И на двата дръжките са ръчно производство, без никакви машини. Използвана е само една брадвичка и шкурки. Нищо повече. Аз съм си ги правил и за това мога да гарантирам, че не е използван никакъв инструмент по тях. Ето тук можете да видите този дефект. Това е една сечка от брадвичката, която не можах да излича, защото трябва да се свали много от материала, но това не пречи. Ножът си е и така хубав. Ако има някакви неравности, ето като при този, се слага повече лак няколко пъти, за да се запълнят неравностите по дървото. И така, на някои места е започнала да се жули боята. Трябва или да го държите сух, или ако го използвате, след всяка употреба трябва да го боядисвате, което е много работа. Затова може да го намажете и с грес, но тогава трябва преди всяка употреба, особено ако е заготвяне или чистене на месо или нещо друго, да го почиствате старателно, защото това е грес, петролен продукт е и е отровен, ако се използва за ядене. Така, всичко хубаво от нас. Това е нож от пила. Нож направен от пила. Отгоре е, ако го погледнем, 3 мм с 10-11 см острие. Доста остър е, въпреки че острието е правено само с флекс, е изтънявано. И така, довиждане!